Width и Height всички най-вероятно сте запознати. Те се слагат само на блокови елементи, може да слагате Width и Height на параграф, на span, на други. Трябва първо да си го направите дисплей блок. Така, ще направим някое демо с Width в проценти. Така, директно тук си създавам един HTML. Създавам. Така. Давай. Защо работиш толкова бавно днес? Може би, защото е работен ден и не ти се работи. И докато се отвори, нека си нашлякаме основните неща. Така. Аз го затвориха, толкова време го чаках да се отвори. Май още го чакам. Айде. Така. Ще направим един div с клас кутия. Какъв е този браузър? Какво е това нещо? Кое да махна? Не те чух въобще. Ела насам. В браузъра да го drag and drop. Ами той ако отвори браузъра. Вече не затворих го. Така, ще правя beatbox една минута докато отвори. Шегувам се. Така. Ти пък. В Internet Explorer да го пусна. Чакай да паусна видео. Така, правим си кутийката и нека и сложим някакви пропъртита. Така. Да, определено трябва да увелича. Така. Значи това е блоков елемент тива. Слагаме му width. Ще направим едно квадратче. И някакъв цвят. Така, какво се получи? Едно квадратче. Тук има някакви дефолтни марджини и падинги. И можем да си направим още едно. Можем да му зададем в проценти. Нека това да бъде 50%. Така, в момента, когато почнем да го оразмеряваме, това винаги ще заема 50% от екрана. Хубаво е мерните единици за широчина да ги давате в някакви такива съразмерими единици като процента. Така, това нещо можем да му дадем да не става баш толкова малко, може да му зададем минимална. Значи 100 пиксела. Така, дали ще се получи? Не мога да оцеля тук. Така, добре, май трябва да му дадем повече. 300. 0,0 станах. Numlock. Така. И ето спря да се уразмерява. Добре, май 300 му е тъмън.
Така, ето той почва да се оразмерява, но когато стигне 300 не може да стигне по-малко. Това върши уита. Ето тук спира вече да се ресайсва. Стига до тук, намаляме, спира да се ресайсва и остава това. Така си гарантираме, че винаги това нещо няма да падне под 300 пиксела. Така, има и такова нещо за height, няма да го показвам, то е по същия начин. Задавате min height и той се оразмерява. Така. Какво друго исках да ви покажа? Така, бокс модела margin и padding, overflow. Нека направим сега в тази кутийка доста текст. Така, първо ще махнем тези неща. Ще направим 100 пиксела. И тук слагаме някакъв текст. За да излезне от кутийката. Така, надявам се, че това вече ще е достатъчно. 100 на 100 пиксела. 100% ще е достатъчно. Да, ама кутийката не виждаме. Един бордър ще изложим. За да виждаме докъде се простира това нещо. 0,0. Така, ето къде е кутийката, ето къде е текста. Това е доста неприятно. Така, как можем да го оправим? Имаме Overflow Property-та. Така, те са 4. Първото е, дефолтното е Visible. Другото е Auto. Така, Auto ще сложи скроли там, където има нужда от това нещо. Ето в момента има нужда само отстрани и слага скрол. Ако го направим с второто, което е скрол, то ще сложи от двете страни скрол. Така, скрол. Ето и тук сложи скрол, който е напълно ненужен. Тук е преимуществото към Auto. Малко е лошо да използвате скрол, защото това нещо е много грозно. И много трудно се стилизира. И на всички браузъри ще ви е много трудно да го стилизирате скрола. Макар че има такива опити, но или работи само на Chrome, или работи само на Mozilla, или само на Internet Explorer, ако има такъв вариант. Така, което ме напомня, има един сайт Can I Use. Има сайт, има интернет. Добре, има само сайт за сега. Така, той ще се зареди. Така, има hidden, което просто го скрива, което просто го изрязва. Така, къде е Mozilla-та, се търся Chrome, между другото. Ох. И това нещо го скрива. Стига до тук и нататък ни го показва. Така, какво следва? Дисплей. Когато използвате дисплей, значи имате inline, който ви е елемента, който заема това пространство, което толкова е голям. Блока по дефолт идва с 100%. 100% ширина. И затова измества надолу елементите, затова е на един ред. Така, имаме inline блок, който е inline елемент с блокови properties, да може да му слагаме width и height. Така, display none. Когато сложите display none, елемента изчезва. Ето в момента, ако имаме 3 кутийки. Така, и всяка една кутийка ще бъде червена. Не, ще сменим. Добре, червена ще, защото няма да ги пиша всичките. Background color. Така. 3 кутийки. Или един правоъгълник. Айде малко да ги разстелим. Margin bottom 10 пиксела. Ето вече имаме 3 кутийки. Така, когато дадем на... Айде само една. None. Когато ти дадем display none, тя няма да заема това пространство тук. Или въобще няма да има нищо. Къде обърках? Display none. Box, display none. Така. Да, всичките. Аз съм селектирал всичките кутийки. Да. Аз се паникьосах, изпаднах в паника. Не ми работи демото, изложих се. Така, следващото. Значи, аз затова сложих клас, ама... Слагаме display none. Те и трите са червени, между другото.
вече останаха две кутийки. Ако направим тази червена, така, и това нещо го махнем, ще имаме зелена. Ако сложим Display None, няма да имаме зелена. А докато има Visibility Hidden, това е алтернативата, той ще стои там, ще заема място, но просто няма да се вижда. Ето както е тук. Има го, но потребителя не го вижда, което е различно от да го няма. Така. Има начин да си направите с таблица Display Table, но не е много препоръчително, защото си имате таговете и ще се объркате. Затова няма да ви го показвам в момента. Flexbox. Flexbox е нещо много яко, което ще ви помогне на изпита за респонсива. Така, само да намеря това демо. Къде са демата? Softtuning. Homework. Няма да бърникаме тук. CSS Layout Positioning. Така, имаме Display Flexbox. Отворих го с Chrome. Какво направих? Добре. Ще карам на изус. Така, правим си един контейнер. Кръщаваме си го контейнер, естествено, защото правим контейнер. Слагаме му ширина 100%. Взимаш 100% от страницата. Слагаме му Display Flex. Така. И вътре може да имаме кутийки. Width. Пак си правим малки червени квадратчета. Color Red. Така. И да сложим кутийка. Това между другото не знам на Mozilla дали го поддържат много добре, това му е кофтито. Така, ако сложим още една кутийка, 2, 3 и сложим марджин, естествено. Марджин от коя страна да сложа? Left, правилно. Така, това нещо ще се уразмери. На Chrome съм го пробвал, тук ще е интересно и за мен дали ще се уразмери. Така, когато сложим още една кутийка, по принцип трябва да излезне. Те се разделиха. И това ще ви е много полезно, защото ето като намалим, те пак се заемат същото пространство. Увеличаваме. Flex е начинът, по който да оставим браузъра по някакъв автоматичен и горе-долу добър начин да го направи това нещо вместо нас. Като има секунда property-тата да погледна какви бяха. Display Flex, Flex Direction. Можем да ги подредим по колона. Така. Така. Тук колкото и да слагаме, те се уразмеряват. Така, сега ако има просто някакъв текст вътре в тия кутийки, така, защо не го написах в началото? Така. Ето тук вече ще почнат да се сгъстяват. Какво да сбърках пак? Така. Така, има си текст, margin left, box, display flex. Пак е 100%. Кутийките винаги вземат 100 пиксела между другото. Това е грешка, която направих. Така. Това от мултимедията ли така се получи? Така, сега ще видим background color left, margin left, кутийката. Без текст работеше между другото. Мисля, че трябваше Flex Wrap. Това е нещо съвсем ново, отскоро е. И на Internet Explorer
и надолу не върви. Но вие ще имате на Chrome да ви такова задачата, тъй че ще може да го използвате. Flex Wrap. Даже много рядко съм го използвал. Flex Wrap. Ето затова исках да отворя демото, там го има. Ето. Ето това нещо в момента ще отиде на нов ред. Така, в момента почти всички са. Нека изтрием едно. Така, и в момента, в който почнем да смаляваме, те ще отидат на долния ред. Така, до тук. Което ще ви е доста полезно за респонсива. Може да си го разгледате, да пробвате останалите пропъртита. Така. Order. Има начин да ги подредите между другото и в обратен ред. Май много време ще ми отнеме това и няма да ви остане упражнения. Така, тук имате Visible, Hidden, Collapse. За марджините между другото има нещо много интересно. Ако сложите, това е въпрос. Имате 30 секунди. Ако сложите Margin Top 10 пиксела на един елемент и Margin Bottom 10 пиксела на един елемент, колко ще стане марджина? Двата. Тик-так, тик-так, тик-так. Да. Те се колапсват. Ще стане 10 пиксела. Това трябва да го имате в предвид. Някой ден ще се сблъскате с това. Така. Бокс модела ви е марджина, падинга и бордъра. Като преди време Internet Explorer, Microsoft решиха да се направят собствен бокс модел против всички правила, който за много голяма радост умря. В който, така, това ли беше The Internet Explorer, там широчината се задава на целия елемент с контента, с бордъра, с марджина и с падинга. А стандартния да си го задавате на самия контент и след това слагате за падинг колко пиксела е, за марджин и за бордър. Така. Беше ужасно, защото като си погледнеш сайта на Internet Explorer изглежда по отвратителен начин, което и в момента е горе-долу така. Така, но не е това причината. Бокс модела и така. Другото, което исках да ви покажа е ето тия сладки котки. Така, чакай, секунда. Те се движат. И пак. Така, айде стига толкова с котките. Продължаваме напред. Positioning. Така, имаме, пак ще си направим кутийката. Само кутийката, това го махаме. Даже повече кутийки ще са. Когато пишете CSS, трябва да се стараете да пишете възможно по-малко CSS. Така, сега ще направим една кутийка, която ще има просто width 100 пиксела, height 100 пиксела. И сега ще направим още две в HTML-а. И сякаш е с различен цвят. Така, като ние сме задали на бокс вече width и height и на другите няма смисъл да им задаваме същото. Просто сменяме цвета. Background color. Така. Следващата в какъв цвят беше, синия написах. Така, какво имаме в браузъра? Едната е бяла. Така. Добре, тази ще е цвят, бързо. Зелен не съм използвал. Бялото няма да се отличава, няма да се вижда. Трябва да сменям на бекграунда на бодито. Така. Така, имаме три колонки. Ако зададем на тази червената Position Absolute.
И тук вече се нагласяме къде да се позиционира. Слагаме да бъде вляво плътно. И тя вече не заема място тук. Когато я направите абсолют, тя излиза от флоуа на браузъра. Вече е по различен начин. Ако я направим fixed и трябва да направя още кутийки, защото няма да има скрол. Още сини кутийки. И вече това нещо се движи заедно с скрола, както и менютата правят много често. Така, имате релативна, имате vertical align, floating, да. Може би тия неща исках да покажа повече. И сега може за малко книги. Какво синя? Чакай. Да изключа само към